Сега ще спираме или няма? Няма. Това е хилия, не е тук. Той изглежда хилимен. Да. Куше. Генерал. Генерал главнокомандващ. Какъв главнокомандващ, това е по-разголен като Жигово. Може би това да е трябва. Не, генерал е бил. Лесал. Гледай го по това. Това си е генерал вече. Малко женствени са му обувките и панталоните. Бродерите горе. На лечето.